И здравейте, приятели! В днешното видео ще снима на Brawl Stars отново. Така, да прегледам квестовете. Най-новите. Вау, на ранкет, майко. Аз ще гледам ранкет. За мен най-отвратителното нещо. Ботки! Айде долу. Ботки. Имам шанс. Улала! Time to brawl! Има как ще бъде от ботки да спекта 12 руба? Ну дай на лайка, ти трябва да се. Пушка, какво правя, бе? Защо е? Леле, ако ботките ни вкарат. Леле, ако ботките ни вкарат. Не. Как ботките ще ни вкарат? Да не стане. Let's go! Не. Добре, ние сме прекалено слаби. Или по-скоро аз съм прекалено слаб. Не! Как ботки ще ни вкарат? Не. Вижке! В момента да на лайка направо му вкара. Let's go! Добре. Майко! Това тази игра всъщност не изпада. Да се получи като хората. Добре, бате, Отиса, вратително е Отис. Давай гол! Сега, ако стане спешна ситуация, подскоча нямаш прести. Аз имам такова да те страх. Добре, наш. Victory! Check me out! Ой, някакви други квестове. За джебове! За джебове! Rare. Как за джебове, бе? За 10 джеба. По-добра оферта си им 0. За 1000 парички направим сега игра. Дай пак ботки. Оф, джем граб. Уай. Тук отварям, що го да го затворя бързо. I'll fix this situation! Ка. Франк. Вот, кто играешь, Джесси? Добре. Направо дам цялата игра по всеки дял.
Франк, пишеш ще. Франк. Само я добре. Закрыться. I'll fix this situation. Starting. Давай. I'll fix this situation. Будем крутить мозг. Watch out. Один квест. Let's go. Много сме близо. Форма фрифтол шоп, бе. 10 лева за 10 000 блинк не ме кефи. За 1000 кредита бих си дал, ама 10 000 блинка не бих ми потребвали. Моля да се нокаут. Не че ме кефи да е, ама... Ай, гаджет, щита. Атай, щит. I could do this if I wanted to. Опа, от към комфорт зона. Първата. Добре, ще мога да се разпорим. You were so awesome. Как Дарио ще ме убие, бе? I could do this if I wanted to. Don't touch the star. Не съм сега. Don't be silly. Lol. That's so unfair. Добре. YOLO. Woo. Едгар, мразят. Сега ние мога да заводим. No way. Не. Back on the grind. I low-key want to win this game. Това е поредна загуба. Yeah. Нокаут. Добре, поредна. Да ще го разлапам. Не мога. Дай пак лево. Ооо, Goal! добре, че опримат. Yeah. Сега ботките си
Стига, бе. Добре, ако не мисля, че ще се справи. Victory! Браво, е примо. Кой е стартплеер? Untouchable. Найс. We can do this. Ай, нека съм другото. Хиляда пари, какво да се вгрежда са? Абе, не, аз нямам точки. Не мога, не може никой. Каквото и бе. Какво беше това? Аз не разбрах. Какво беше това? Нещо не ми стана много ясно. Това да стига с рамките вече. Дай една победа с Dynamite, въпреки че съм прекалено слаб с него. Не знам какви е да се мисля. За всеки случай на дуо, че не съм много уверен как ще се справя. Въпреки че на соло имам по-голям шанс. Зависи. И кога ще ми зареди, разбира се. Да, аз съм много... Не, наистина, аз съм най-добре с Dynamite. Аз едва успях да взема един... Даже един чест не успях да взема. Аз съм толкова добър, разбирате ли? О, боже, какво правя, бе? Боже, аз наистина съм нека. Гледай! Гледай, не пахне! Бегай, бе! Ма на малко сме, бегай, бе! Те ще избият. Аре, бе, някой друг да ми направи квеста. Аре, бе, дай на майк. Какъв си ти, бе? Същия, дай. Аре, бе, не мога да ми... Това сто да ми... Добре, какво ли ще ни се падна стар дропа? Може би 50 пауърпоинта. И пък 25 парички. 99% съм сигурен, че ще бъде отвратителен Rare Star Drop. Защо не завърнат боксовете? Преди от съвсем нормален бокс може да се падне Legendary герой. Не, как го прецакам това малко. Как се казваш ти? Сариус. Да, чакай, аз да се спомня. Толкова път се страх от Брок, който е с не повече от 2 пауърпоинта. Дори да убия човек. Въпрос повишена трудност. Така, ще се да стига де. Това е подигравка вече. Пинове, папинове. Айде последен квест, чакай да видя какъв да бъде обаче. С кой съм пошъл да правим. Айде последни 2 ранкет. И пайде последна игра. Айде се пробвам на сол с... Кой? Онче, бла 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 бла, един бит. Вече мисля, че беше огромна грешка. О, леле. То сега, докато съм излител, ще да бъдни вечер, най-вероятно. И така вече 24 декември, бъдни вечер, и още не е
О, ботки, ботовете. Ще са ботки. Не съм много сигурен. Добре, спада да. Аз маю някакви ботки. Player one, get ready. Не, аз не умрях от ботки. Oh, breathe in the awesomeness. Aesthetic. Аз умрях от хора, които са с по 500 купи, да, на 15 ранг. Не, това за 500 купи е към 18. Looking for a snack. Ботки ли са? Бич! Лала, може се слаб. Абе, Hey, I'm just winging it. спри да веселиме. Юпи викаш. Еу, абе, Oh no, you didn't. правя. Боже, господи. Аз не искам да се завършвам с лита. Боже, аз пак умрях от ботки. Аз май пак умрях от ботки. Пак купи, какво па да не знае. Идеално. Идеално. Колко пи съм загубил? Да съм. Welcome to the rat race. Приятели, това беше от днешното видео. Надявам се да ви е харесало и чао, айде!